Belo mare, ach što belo pereš, ach što belo pereš, a pa černo nosiš. Da li majka žališ ili stari tatko, ni to majka žala, ni to stari tatko. 3 години стана, лебедого няма. 3 години мина, кончето се върна. Кончето се върна, злато позлатено. Под среброто найдох едно бяло писмо. В писмото пише: Маре бело маре, маре бело маре, взем да се ожениш, взем да се ожениш, че аз се ожених, че аз се ожених за царната земя.